На първо четене Народното събрание реши да заложи минимални заплати за медиците в лечебните заведения. Дали това ще промени нещо? Сега коментираме с доктор Иван Маджаров, председател на управителния съвет на Български лекарски съюз. Здравейте! Здравейте! Доктор Маджаров, ще промени ли, ще доведе ли това до някаква промяна залагането на минимални заплати за медиците? Трябва да ви поправя. Всъщност става въпрос за възможността, когато договаряме цени и обеми с НЗОК, да поставим и условия, че част от тези цени трябва да отиват за минимални възнаграждения на работещите по договор с НЗОК. Много е важно да се подчертая, че всъщност договора с НЗОК в България не е задължителен за никой. Желанието да сключа договора от страна на лечебните заведения. Аз трябва да подчертая, че до това решение се стигна, защото дълги години, надявайки се, че когато договаряме, както пише в закона, само цените на медицинските услуги, това автоматично ще води и до подобряване на заплащането на лекарите и медицинските сестри, всъщност стана ясно, че в една голяма част от лечебните заведения това не се случва. Под различни предлози, недостиг на средства за консумативи, недостиг за лекарства или за покриване на други разходи, но в крайна сметка голяма част от лечебните заведения живееха с ниско заплащане на лекарите и сестрите, което има пък влияние върху цялата система на здравеопазване, поддържа ниски цени. По какъв начин, ниски заплати. По какъв начин лечебните заведения определят приоритетите си и как трябва да бъдат определени те? Ами, ако имаш само доходи от своя стопанска дейност, всъщност определяш така, както си решиш на пазарен принцип. Това е ясно за всички. Стигнахме до момент обаче, когато здравната каса е като инструмент за формиране на здравна политика, ще трябва заедно с Българския лекарски съюз да гарантира и някакво ниво на заплащане, защото свободата за вземане на решение. Между другото, трябва да ви кажа, че една голяма част от условията, при които работят болниците, също се договарят и до сега между Българския лекарски съюз и касата и също влияят върху икономическото състояние на лечебните заведения, така че това не е за първи път. Има противници на това решение, които казват, че няма право касата и лекарски съюз да им се меси в това как формират политиката по доходите, но от друга страна до сега живееха в условията, в които ние като договарящи рамковия договор им се месихме в това как точно да изпълняват медицинските услуги, при какви условия, с какъв брой лекари. Така че много други условия и до сега има поставени пред тези, които искат да развиват лечебна дейност в болниците. Бизнес всъщност. Това е един бизнес. И си мисля, че тези, които работят добре, се справят добре и без това условие, което сега ние ще договорим, вероятно към средата на пролетта. А така ли е? Справят ли се добре и без него? Ами това, което ние знаем като проучване, добре работещите болници дават по-големи заплати от тези, които ние последно записахме в НРД и които бяха обжалвани и всъщност съда временно спря изпълнението. Сега депутатите правят така, че това нещо да се случва наистина през договарянето, защото тук е много важно да подчертаем. Не става дума изобщо да изместваме синдикатите в тяхната роля за договаряне на колективни трудови договори. Те са много по-обемни и много по-големи от това да кажеш, че минималното възнаграждение за сестра и лекар трябва да бъде не по-малко от толкова, ако искаш да работиш с касата. Така че те имат много други неща, които правят за разлика от нас лекарския съюз. Ще може ли да бъде обезпечен кадровия потенциал в здравеопазването? Трудно е. Кадровия потенциал в България отдавна вече на ръба. Лекарите са много възрастни, сестрите са още по-възрастни. Истината е, че практически в следващите между 5 и 6 години, независимо какво възнаграждение ще обявяват лечебните заведения, няма да могат да попълнят персонала, на който е необходим, за да извършват нормална дейност. Практически по една или друга причина, без да се взимат дори някакви решения от държавата за закриване или някакви по-крути мерки, голяма част от лечебните заведения, които сега функционират, ще затворят врати.
Как върви диалогът между Българския лекарски съюз и Здравната каса? Очаквате ли той да се подобри? Той вече се подобри. Ние практически тази седмица сме имали вече няколко срещи. Аз всъщност се срещнах и с изпълняващата временна длъжността управител доктор Пенкова. Утре имаме среща с някои от главните експерти на касата. Вчера и днес отново наши експерти от Лекарски съюз са започнали разговори с експерти на касата за финализиране. Всъщност, ние практически почти всичко се бяхме разгледали с тази разлика, че от срещната страна на експертите не се разрешаваше да вземат решение спрямо своите компетенции. Те само гледаха на среща и мълчаха. Така че от момента, в който получиха право според своята длъжностна характеристика да вземат решение, всичко тръгна добре. Разбира се, ще имаме спорове, но в споровете се раждат истините и ние никога няма да направим така, че да блокираме процес, само защото държим на едно наше предложение. Ако е разумно, почти винаги се приема от касата. Ако все пак не е финансово обезпечено, изчакваме за следващата финансова година. Мисля, че доста неща ще променим в сега действащия рамков договор. Как трябва да се подобри първичната извънболнична помощ? Това е въпрос, на който всеки, който се занимава с първична помощ, вероятно има идеи да отговори. Точно за това ние предложихме съвместно с Здравната комисия. Тя сега ще се разпусне, но това не е проблем да участват нейните участници и в тази работна група във времето, в което няма парламент. Лекарския съюз, Сдружението на общо практикуващите лекари, депутати, които са работили по тази тема, да започнем и всеки да внесе своите предложения. Какво смятаме, че трябва да се случи, за да рязко да променим тенденцията, която е... Тя всъщност не е от сега, тя е от момента, в който създаваме институцията общо практикуващ лекар. До сега имаме непрекъснат тренд на намаляване на броя им. Трябва да обърнем тази тенденция, като им дадем повече правомощия, по-добро финансиране, по-малко административен натиск, по-малко политически натиск и популистки. Един от тези мога да го качествя като такъв е, че те са единствените лекари, които работят с сложени собствени лични телефони на вратите на кабинетите, с задължението по наредба да стоят там и всеки, който пожелая да им звъни по всяко време на денонощието. При такива условия работят в България единствено тези 3900, около 3900 общо практикуващи лекари. Всички останали хора, нормални хора, смятат телефона си за лични данни и не го предоставят и изобщо не си и помислят, че могат да го държат непрекъснато включен. Дори само това да се промени ще покаже отношение на държавата към това. Никой няма необходимост да издевателства и да тормози тези 3600-700 лекари, само защото се е сетил да попита нещо. Само, че като попита нещо, което е безобидно и също като него още 10 или 15 човека, ако се обадят в неделя след обяд, точно когато човек се почива, да попитат нещо безобидно, почивният ден на този лекар е тотално унищожен. А как трябва да се промени финансирането? Вие го споменахте. И всъщност необходима ли е промяна на потребителската такса при личния лекар? Потребителската такса беше създадена преди 20 години, за да ограничава ненужният натиск към здравната система. Точно тези случаи, в които пациента решава, че просто защото е излезнал да се разходи, ще мине и през кабинета да се направи един преглед. Няма остри оплаквания, но решава, че ще посети кабинета. Тя имаше своята роля, когато беше 1% от минималната работна заплата в началото. Тогава беше сума, която имаше значение. Откакто е блокираха, откакто отвързаха от минималната работна заплата и тя стана за по-голямата част от населението 1 лев, практически е нищо. А някои от тях, от някои части от населението изобщо не плащат. Така че не само, че трябва да се увеличи, а трябва да се обясни какъв е смисъл. Такава потребителска такса с такава роля има във всички държави, които имат осигурителен модел. Колко би била тази такса най-оптимално?
Вижте, точната цифра би трябвало да се коментира в момента, в който има политическо решение от страна на депутатите, че наистина това нещо трябва да се случи и трябва да се обясни на населението, че правилният европейски модел за поведение. Защото за това беше въведена, защото такъв е европейският модел. Това не ти покрива разходите по преглед. Към момента прегледите вече са на в частните кабинети не по-малко от 50 лева, по каса са 36, така че не можем изобщо да говорим за заплащане, още повече, че в аптеките вече, за да ви отпуснат рецептата, която е безплатна, касата заплаща на аптеката, доколкото разбирам, очаква да стане 6 лева сега с новият договор, който ще подпишат фармацевтите. Това трябва да е ясно на всички зрители. Потребителската такса има съвсем друга роля и тя съществува във всички държави. Това не означава, че здравоопазването не предлага безплатни услуги. Това е минимална такса, която регулира потреблението. Как трябва да се промени здравеопазването в трудно достъпните райони на България? Това е един проблем, който стои от доста време на дневен ред. Аз бих искал да се върна на предишния въпрос, защото вие питахте как трябва да се финансира. Това е свързано и с отдалечените региони в трудно достъпните региони. Към момента се финансира така един общо практикуващ лекар. Около 45-6% е капитационна сума за записан пациент при него. И останалите неща се наричат така заплащане за дейност. Извършени профилактични, диспансерни прегледи и така нататък. Тоест инициативата е оставена само от него. Няма никакъв стимул или някаква принуда към пациента да направи профилактичен преглед или към пациента да прави своето диспансерно наблюдение, защото това е добре за него, за неговото хронично заболяване. Аз бих казал, че модела във Франция е по-добър. Посещаваш лекар за общо заболяване, има заплащане за това, че вие пригледате сега. Към момента не могат да правят личните лекари профилактични и диспансерни прегледи, а са заляти кабинетите им с остри случаи заради грипа. За това нещо те получават възнаграждение само от капитационната си такса. Ако е обратно, би било добре, защото профилактиката и диспансеризацията ще бъде отговорност на двете страни. Тя би трябвало да бъде включена в капитацията. А всяко посещение от пациента да се заплаща за това, че той е обслужен по остър случай. И тогава отиваме към тези региони, в които няма достатъчно пациенти, в които няма желаящи да работят. Няма желаящи, защото така както ви обясних формирането на заплащането, един общо практикуващ лекар не може да формира нормално възнаграждение, за да издържа себе си, да издържа практиката, да заплаща тока, консумативите на здравната служба и на назначените при него персонал. Там трябва да има коефициент или трябва да има допълнително заплащане. Коректно е да кажем, че към момента има, но то е минимално. То е в рамките между 250 и 800 лева, зависи в кой регион си, което изобщо не може да покрие изобщо потребността на един лекар да работи там, като формирайки не заплата, а формирайки издръжка на здравна служба. Повишавайки тези коефициенти за работа в извънредни условия, плюс това, което получават лекарите в тези райони, в които в Централна България, аз така ги наричам, и развитите региони, бихме направили така, че колеги ще проявят желание да работят в тези отдалечени региони. И на финала на нашия разговор, какви са предизвикателствата в момента в разгара на грипната епидемия? Предизвикателствата са такива, че пред кабинетите на личните лекари, и не само пред тях, и пред диагностично-консултативните центрове, има дневно между 50 и 100 човека на преглед. Сами може да си представим всички. Какво означава 100 човека, дори само за деня, да им кажеш здравейте, как сте, да не говорим за преглед на изследванията, статус, разпит, така наречен, така ние както казваме, анамнеза, изписване на терапия. Натоварването е голямо. Не случайно, всяка година отчитаме, въпреки че голямото внимание се хвърли върху болниците, ясно е, че там е голямата медицина, но там минават около 2 милиона пациента. През извънболничната помощ първичната минават между 25 и 30 милиона годишно. Още около 15 до 20 милиона минават през специализираната помощ. Тоест, бих се изразил така. Финансово пирамидата е обърната, т.е. малко средства се дава в извънболнична помощ и много повече в болничната, но като дейност
пирамидата е правилна, т.е. много повече прегледи и много повече медицински услуги се извършват в извънболничната, в сравнение с болничната. И така трябва да бъде. В болниците трябва да влизат само тези, които не могат да получат помощ в извънболнични условия и се нуждаят от високотехнологична медицинска помощ. Много ви благодаря за този разговор. Доктор Иван Маджаров, председател на управителния съвет на Български лекарски съюз.